Сега към случая на насилие в Велинград. Всички деца от ромски произход в детска градина Фантазия са събрани в една група. Именно за нея отговаряла дисциплинарно уволнената учителка, заснета да бие и скубе 5-годишно момче. В ефира на Здравей България бащата на Диего каза, че не е пускал детето си през последните 2 месеца в детската градина. Именно заради съмнения за насилие. Прибирал се с финини под брадичката. Дърпано за ухото, лечи си, почти посиняло. Детето и просто, когато го прибирах, си беше едно безмълно и като че ли се плашеше да ми обяснява, че някой го набива или така нататък, защото си мисля, че той си мисли, че това е редно. Опитите за разговор с директорката на градината остават без резултат. Аз търсих директорката на градинката няколко пъти, за да мога да смена глупичката на детето и да продължи на друга. Не, нямаше постоянно затворена вратата, други координати, няма да ни телефони, нищо. Мъжът твърди, че освен неговото дете има и други пострадали. Има оплаквани от други родители и почти едни и същи наказания са се практикували там. Именно тази версия ще продължи да се разследва и да се събира доказателства и в тази насока. И ако се установи, че освен това дете има неправомерно поведение спрямо други деца, съответно обвинението, което в бъдеще ще се повдигне, ще включи и тях. По отношение на въпросната госпожа, ние с нея не сме извършили процесуално следствени действия. В момента, в който се събере достатъчно данни, за да се повдигне обвинение, това ще бъде направено и тя ще изложи и своята версия. Наказанието, което законът предвижда в такива случаи, е до 3 години лишаване от свобода. Започна